Здравейте, потребители на YouTube. Сега съм в друг сервер, който тук ще го разучавам и ми дадоха флай. И аз съм тук, също и аз, и ето. Да, ето, той е модератор, аз съм имал само флай. Повече от модератор съм. Да, Мега усър. да, вярно е. А пък аз имам само флай. Молих да ми дадат. Това е спауна на този сервер. Пък в описанието ще пише това IP-то му. И ето пише. Ето му. Значи аз съм 300 БГ в четвърти епизод. В поредица едно. Ти за да телефониш ли? Чакай да ми говоря. Да, чакай да ми. Пишат ми, добре. Ще им отговоря. И ще ида на хомето. Това. Оф. Окей. Влизайте в сервера и IP-то ще бъде в описанието. Да. Влизайте. И има ивент. Добре. Пишат ми да снимат с мен, ама няма да стане. Добре. Ето и хомето. Естествено построено от него, защото е админ, модератор. Мога да отварям често ти. Аз уже нещо вътре. Така, ето. Написах му не. Гледайте, харесвайте. Хубава къща. Добре. Да, защото това построи се. Ще ме отвориш или да чупя вратата? Ей! Защо чупиш? Пак я слушай. Добре, няма нищо. И това е четвърти епизод. Това ни е хомето. Защото ще направя един. Направи ден. Ето. Доказателство, че той е модератор и може да хвърля работи. Хвърли ли? Хвърли нещо. Добре. Имате нещо. Стига! Стига напълнима! Добре, ще го ставя често така. Ето доказателство. Може да хвърля с много други работи. Стана в няколко дена. Ще дам същия като моя вече. Това иска. Добре. Добре. Това няма хомето. Чакай. Майко, колко сме далечи. Това няма как да не открият. Защото миналата къща я разрушиха. Не беше хубаво. Добре. Така. Опа. И тук много бързо, като напишете нещо и въприема, може да го направят да летите, много са добри админите и е хубав сървъра. Играй. Ивана, ако той още път го разпами това и ще му дам вече. Даже вижте, админа той му пише не. Не. Добре. По-хубаво е като може да летиш, няма нужда. Чакай да убия тази. Добре, по-нататък също снимам и с този клип. Пак снимам на този сервер. Играйте, ще пиша IP-то в описанието. И до скоро.